коментарът ти за двубоя? Един на един срещу Дунав. И съжалявахме, че не можахме да победим. Равенство не ни устройва. Трябваше да победим и... Как се чувства, като влезе долу на терена? Има притеснение, но като цяло... Готов си да бъдеш да влизаш, да помагаш каквото можеш? Да. Ще дам всичко от себе си. Стига да тренира да разчита на мен. Добре. Успех. Мерси.